Щастието. Дума, която всички търсим, но малцина можем да обясним. Знаеш ли, напоследък все повече хора ни питат, щастливи ли сме тук. И аз се чудя какво ли очакват да чуят. Вероятно да, ама от онези отговори и по-лъскавите списания, които звучат доста еднотипно. Да, животът на село е идилия, всичко е прекрасно, а реално щастието понякога е кал, изморени ръце и щупени прозорци. Да, точно. И въпреки това някак си е хубаво. Мисля, че щастието не е когато всичко върви гладко, а когато можеш да намериш смисъл дори в това, което не върви. Да, и мир. Цял живот ни учат, че щастието е цел, нещо, което трябва да достигнеш. Но тук сред полята и тишината разбрахме, че то не е на върха, то е по пътя. Не се измерва в успехи, в заплати, в снимки за показване. Измерва се в мир. Онзи прост мир, когато утрото започва с пара от чай или кафе и завършва с дим от комина. Щастието не крещи, не настоява. То просто е, когато му позволиш да бъде. Помниш ли колко бързаше всичко в града? Все нещо трябваше да стане, все не стигаше времето. Тук няма кой да те гони, само денят и себе си. Да. И точно когато спираш да бързаш, започваш да виждаш. Слънцето как влиза през прозореца, как парата се вдига от чая, как тишината има звук. Тук разбрах, че щастието не винаги е смях. Понякога е просто да си спокоен, да седиш и да няма нужда да говориш. Кога за последно в града седнахме просто така, без телефон, без телевизия, без да гледаме дори и часовник. Май никога. Там всички чакаха нещо. Ами ние чакахме заплата, отпуск, уикенд. Тук просто живеем. И не ни трябва много, нали? Една маса, един двор, един до друг. Когато се преместихме на село, мислих, че търсим промяна. Но с времето разбрах, че търсихме ново място. Търсихме себе си. В града винаги имаше нещо, което липсва: време, въздух, спокойствие, тишина. А тук липсва само шумът. В началото ни беше странно, как така няма задачи, няма натиск, няма крайни срокове. Но после започваш да забелязваш други неща. Как светлината влиза в стаята сутрин, как дървото пука в печката, как денят просто диша. Щастието няма нужда от украса. То е като хляба. Ако е истински, не му трябва нищо допълнително. Знаеш ли кое най-много ме кара да се усмихвам сутрин? Че сутрин като стана, чувам звука на птичките. Спомняш ли си първата година тук, когато всичко ни се струваше ново и трудно? Как да не? Беше като училище, по градинарство, по търпение, по смирение. Тогава щастието беше не да завали, докато копаем, А после да завали, за да поникне и да ни изгние. Като завали повече, щастието постоянно си сменя формата. Да, но винаги е някъде около нас. Само трябва да го забележим. Преди няколко дни се захванахме да разчистваме зеленчуковата градина. Изкубахме доматите от парника, сухи, изморени, но дали не си бяха свършили задачата по-добре от всеки друг.
Прибрахме колчетата, онези, които цяло лято държаха реколтата изправена. Почистихме и мястото с пепера. Само мирисът на ръцете остана. Да напомня, че там някога имаше живот. Сега земята ще си почива до следващия сезон, както и ние. Има нещо свято в това да оставиш природата да си поеме дъх. В града наричат това бездействие, но тук му казваме време за благодарност. Докато събирахме последните остатъци от лятото, си мислех колко прилича щастието на градината. И той иска грижа, търпение и почивка. Не идва наведнъж и не остава, ако не го поливаш с внимание. Понякога щастието е в най-обикновените движения. Да почистиш, да прибършиш, да се подготвяш за утре. В този кръговрат има покой. Знаеш, че всичко си има време и място. Щастието не е постоянна реколта, а знанието, че семето винаги чака в тишината. Земята се почива, за да даде повече следващият път. И може би и ние трябва да правим същото. Да си позволим да спрем, да се огледаме и просто да благодарим за всичко, което сме посели, за всичко, което е поникнало и за онова, което още чака да се роди. Мисля, че хората бъркат щастието с удоволствието. Удоволствието е кратко, но щастието е тихо и дълго. Да, той е като мирис на прясен изпечен хляб. Да те разтърсва, просто те обгръща. Щастието е в това да нямаш нужда да бягаш, да не чакаш уикенда, за да се почувстваш жив. Да тръгнеш на разходка. Да не се страхуваш от тишината, да я слушаш и да ти е хубаво в нея. Знаеш ли кое ме научи на щастие? Грешките. Всеки провален опит, всяко растение, което не поникна, всяка дупка в покрива, която печеше, докато не я закърпихме. Да, и всяка вечер, когато си казвахме, утре ще стане по-добре. И то оставаше. Не защото светът се променяше, а защото ние се променяхме. И все още се променяме. Щастието не е голямо събитие. То е малките неща, които се случват всеки ден, но в града нямахме време да ги видим. Една усмивка, един буркан компот, който си направил сам, едно растение, което си посадил и си гледал как расте, една глътка въздух, която ни мирише на бензин, едно благодаря, което идва от сърце. Може би щастието не е да имаш повече, а да имаш достатъчно, да знаеш кога си пълен, да се събудиш сутрин и да не ти тежи животът, да нямаш нужда да доказваш на никого нищо. Тук на село щастието е просто. То не е план, не е проект, то е усещане. Спомням си първата ни зима тук. Беше тиха, студена и дълга, но в тишината има нещо особено. Тя те кара да слушаш, да чуеш себе си, да чуеш какво ти липсва, но и какво вече не ти трябва. В града тишината плаши. Тук тя лекува. В града щастието беше отложено. Все го местихме за когато оправим кредита, когато идем на почивка. А тук няма когато. Всичко е днес. Да, и може би точно в това е свободата, че не чакаш да живееш, просто живееш.
Ако трябваше да дадеш определение, какво е за теб щастието? Щастието е емоционално състояние. То е индивидуално, здраве, любов, радост, пътешествие, осъществена цел, да не ти липсвам. Да си на място, където можеш да бъдеш себе си, да не ти се иска да избягаш. Красиво казано. За мен щастието е да имаш дом. Не само къща, а дом, където те чакат, където е тихо, където има смисъл. И все пак, щастието не е само тишина и спокойствие. То е труд, всяко щастие има своята цена, понякога тя е пот, понякога търпение, понякога болка. Но когато нещата идват от ръцете ти, когато виждаш резултата от труда си, щастието е по-сладко. Дори когато не всичко става, дори когато растенията изсъхнат или денят не върви както си го мислил, тогава разбираш, нещастието също е част от щастието. Без него не би го разпознал. С времето разбрахме нещо странно. Колкото повече гониш щастието, толкова повече то се отдалечава. То идва, когато спреш, когато се оставиш да живееш, а не да оцеляваш. И да, може би няма универсална формула. За едни щастието е семейство, за други пътувания, пари, признание. Но за нас щастието е тук, между простите неща, които повечето хора подминават. Щастието е когато вечер седим на масата и просто си мълчим. Не защото няма какво да кажем, а защото не е нужно. В тишината има разбиране, в усмивката благодарност. И колкото по-просто става ежедневието, толкова по-дълбоко става усещането за живот. Знаеш ли кое е хубаво тук? Че няма нужда да доказваме на никого колко сме добре. Просто сме. Да, и щастието не е нещо, което се показва, то се усеща. По начина, по който дишаш, по това как гледаш, по това, че вечер си спокоен. И че не мислиш за утре с тревога, а с търпение. В града мислихме, че сме живи, когато сме заети. Тук сме живи, когато сме осъзнати. Щастието няма час, няма план, няма краен срок. То не се купува, не се измерва, не се дели. То е като вятър. Усещаш го, когато спреш да бягаш. И тогава просто минава през теб. Без да пита, без да обещава. Просто е. Когато си на село, разбираш, че щастието не е голяма дума. То е като трока, малко, но те храни. И ако не я забележиш, ще я подминеш. Да, щастието е в това, че можем да говорим така спокойно, без шум, да сме тук, сега, без нищо повече. И все пак, нека не лъжем. Не всеки ден е лесен. И може би точно това прави хубавите дни по-сладки. Точно така, щастието не е постоянна усмивка, а постоянна благодарност. Всяка вечер, когато слънцето потъва зад хълма и въздухът огае на дим и билки, си мисля едно и също. Ако това не е щастие, не знам какво е. Може би щастието не се намира, може би се изгражда, бавно като къща от кал и любов. Боби, ако трябваше да избереш, би ли се върнал в града? Не. Не защото там е лошо,
а защото тук ми е по-добре, а защото тук най-сетне сме си ние. Да. И може би това е щастието, да си у дома и в себе си едновременно. Щастието е сега и в този момент. И ако го изпуснеш, после не можеш да го настигнеш. Щастието е и в това да имаш с кого да го споделиш. Да, така е. И да има кой да го оцени. Всяка усмивка на лицата ни е радост, а всяка радост е щастие. И накрая щастието за нас е избор. Да избереш простотата пред излишното. Да избереш тишината пред шума. Да избереш себе си. Не е нужно да смениш мястото, достатъчно е да смениш погледа. Защото понякога щастието не е на нов адрес, а просто е било там през цялото време. Само трябва да спреш за миг и да го видиш. А ние го намерихме в ритъма на земята, в усмивката един на друг. Това е нашето щастие. И ако не е съвършено, значи е истинско. Абонирайте се за канала ми, за да не изпускате новите видеа от поредицата ни Щит Каруцело. Споделете ни в социалните мрежи с приятелите си, ако това видео ви допада. Коментирайте! Какво е за вас щастието?